Тук колко казва часа? Хайде да запишеш цифрата на числото 9 в... Как се пишеш, Емили, цифрата на числото 9? Подсказка. Знае. Дай да ти помогна, явно се притесни. Хайде. Така, надолу. Тук запиши. И ще поставиш знака по-голямо. На къде ще е отворена устичката? Натам. Хайде да постави правилно знака. Така, браво, Емили. Браво. Хайде, нека да бъде стрелка. Коя картинка се избираш? С линията ли ще мериш или ще броиш? Добре, приброй тогава колко дъски има в оградите. В другата? Коя ограда е другата? Тази. Хайде запиши цифрата на числото 3. Тук цифрата на числото 7 и постави правилно знака, така както сметнем за необходимо. Тук цифрата на числото 7. Много хубаво я направим. Вижте знака сега. На къде ще бъде отворена? Да, 7. Коя елка е по-висока? Тук трябва да използваш линия. Трябва да ги измериш. Обратно ще. Я да видим тази колко. Значи, какво ще напишем тук? Цифрата на числото 2. И от другата страна? Тук какво ще напишеш? Нали? Тази е 5 и тази е 5. Да. И кой знак ще поставиш? Браво!